Здравейте, аз съм Прогресив и сега ще изтегля победителите от томбола за дизайн номер 4. Така записаха се 23 човека. Значи минимум един, максимум 23. Значи пак ще изтегля двама победители. Чакайте малко. Някой праща, не съм викал. Добре, да продължим. Значи първият печеливши е Generate. Ето. Номер 12. Значи почвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Withhold нешем 3. Добре, да му пишеме сега. Swap интернет. Просто неделя винаги ме swap интернета, не знам защо така. Добре. Добре. Готово. И сега вторият победител е Generate 22. Така този беше 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Necrodrift, окей. Да му изпратим на него съобщение. Готово. Това беше честито на победителите. Другите се отчаиват. Скоро ще има нова томбола. Записвайте се. Довиждане.